Здравейте, уважаеми зрители на YouTube. Така, започвам поредица на World of Tanks. Една от любимите ми игри, дори може да се каже, че вече е любимата ми. И ще играя с приятелчето Ради, който ми е най-добрият приятел, всеки го знае. Така, ще играя с артилерията и бай Ради, с какво ще играеш? Абе, покани с вода. Приемам, ама с кой ще играеш? С артилерията ли? Аз ще си игра с... Аз съм с новия Type T34. Ооо, батка, ще играм. Да знаете, че ви може да правим влогове понякога, ще направим един някой ден. Ще направим един, нали? Обичам сега така да си гледам танка и така си го гледам. И слуша ли музиката? Да бе. И... Ма те са две? Едната е съм, другата после. Чакай да видя къде ми е грила артилерията. Това е Хюмел, трябва да си го взема. Той е артилерия, нали Хюмела? Хюмела, да, ама колко остава? Ами... 28400 такива звездички. XP, значи. Аз имам 394. Ти пари колко имаш? Пари имам 1 милион и 901 хиляди. 2 милиона. Добре. Дай готов. Чакай да видя... по 5 опита. Това е по 5. Какво? По 5 е опита. По 5. За първата ми. И докато съм в такова, ще видя какви мисии има. Има една, като минеш и отключваш една друга, дето взимаш майче Т-264 премиум танка. Мале, осмица. Айде, аз съм готов. Да ли готов? Искам да се справиш, супер да се справиш. Те имат много Те имат артилерии яки, бе, момче. И ние имаме толкова. Ама ние нямаме толкова яки, бе. Да знаеш колко. Аз къде се шмугна тук, бе, преди ден? Тук знаеш колко ти е удобно, защото знаеш колко открито. Не и да се скри, тук стоя там, дето си баш. Къщите мисля да влеза. Мое. Скри се, защото те могат да идват на само ние. Айде да ме предпазиш да отида до къщите, бе. До кои къщи, бе? До ние там отдалече, не ги ли виждаш? Аз те виждам тебе. Я ми покажи, натисни Ctrl и натисни на картата. Нека, дето там не вижда. Чакай, там има едни къщи, като къщи е тук. На къде съм тръгнал. Отпред ли, бе? Да, бе. Отивай, то никой няма там да те спалне. Давай газ. И оттам стреля, аз тук ще разкрем, аз съм такъв скаут. Скаут ли си? Бърз съм. Не знам, среден танк съм, де, ама... Трябваше да вземеш един батчат. Батчата... Тук чакай, той този танк сега може е бърз, ама той отива към 110-ката. Той е тежък танк. Много як. Чакай, аз побутах къщите, бе, момче, гледай. Аз бутнах къщите. Къде са там? Опа, фанах един тука. Шестицата на най-силния ли? Не ми най-силния. Не стреляй. Той пак се махна, иначе го беха го... Обаче моето оръдие е много слабо. 86 броен броен с 110, той е така на... Първо на китайски тея. Аз още не съм си го взел най-обо. Разкри ми некой, бе, чакай да не вземат мен да му гръмнат. Разкрих. Тук един път на некой. Не знам. Некой, къде са? Тия ще му оттрепат, гледай аз къде. Кой го разкри оня там, бе? Аз. То тук. Ама не мога аз да го цела, ти го цели. Очай, какво ми забива, бе? Тук! Ей! Аз видях него, учи. Как го булнах така? Пак. Няма си ръка. Аз нищо няма отходи. Тук един. Чакай.
Чакай, тук има един некъв... О, некъв скаут. Спри бе, спри това тука. И това са... О, некой. Гледай какво става тука сега. Ей, как съм мръдна мръсника, бе. М4-ката. Бе, той е М4 ли е, каква е, не знам, а тук трябва при мен да седи някой дестройер. О, един тук ще го ланшотна. Ние загадихме то път. Спри бе, спри бе. Оу, кой стреля? М4-ката, ако не я учиш. Каве единицата цела. О, аз се го из... Муа. Какво? М4-ката ще го бие. А, не му. Добре, че някой от нас не убил. Една артилерия, като ме оцелите ми взе 200. Мен не са ме разкрили, аз знаеш как изплах един там. Сигурно го ланшотнах ли, какво го направи. Е, тук са ще изплам. Е, не ми стига, бе. Не мога Бяхме много първи. да изплам. Е, тук е, тук. Гледай как се скрил между скалите, мога да го избия. По едно ВК как се оголи от амей. Елката как се го бие. Давайте, пуснете го. Айде, ще бием бе. Спек денич. Нема да е добре някой да дойде. Вече ме уби чистица. Ще гледам. Няма да го Ей, как щех да го изплам. Опа, тук има некъв. Кой ще го побие? Айде. О, толкова една антера ли целиш? Да. Аз гледам IMX-40. Това нещо как по-не има, но в момент тера не може да побие. О, уби го, видях. Кой го изплас ли? И го уби. Това бе, но е стреляйте, бе. Тук бе, е с... О, той добре, че се слабо в колкати, ама... ВК-то. Нема ли да спре, бе? Нема ли да го изплам от тук? ВК-то нещо ще умре. Айде, умра. О, и те 150, ого. Не го учи КВНОС. Ако си го цели отиде. Не съм аз. О, е, тук има един маник. Сега ще вия. Я го изплам, тук има един. О, това ще го ланшотна. Цели? Ако, ама, чакай да спре. Аз се го изплах. Не си го убил. Некой да не идва към мен. Не, няма никой. Аз сега ще видя чак. О, е, тук идва един към мен, бе. Верно, не, ти си стой. Бегай са. Бегай назад, че то те е разкрил, бегай. То зарежда бързо. Айде да... Гледай, аз го оставих на малко, бе. Знаеш ли кой е твоя демидж? Оранжевия. Знам, ама аз го измах на малко, много на малко го Аз оставих. вземи черния принц. Сега не мога. О, това... След малко ще взема черния принц, да ходим заедно, а? Давай, сега го вземи, защото на КВ тройката ми трябва 2524 XP за купола и после си взимам, ако мога да го кача, най-хубавото оръдие 175-390. Демидж. Аз дали ще мога да... Какво да можеш? Дали ще мога да отида в това сега? Дали ще мога да... си взема някаква артилерия? Ми виж дали си отключил хумела. Колко ти остава за хумела XP още? Колко си събрал? Той е 28 400 и колко си събрал? 16 000. Колко още ти остава? Бая ти остават още.
Ая. Черния принц ли? Да, дай го него. Ти си по-нагоре от мен. Руските танкове са това са най-отдолу, мисля, че да. Най-отгоре Тия нямат... тия имат една артилерия май само. Не, те нямат никаква май. Ние имаме ли? Не. Имат дестройер, те имат много силни дестройери. Су-152 може да лайншотне, например, но Су-100 може лайншотне. Къде ще... да, ето та. Видиш ли осмицата на техния, осмицата Рехеме бе там от... Видиш ли? Рехемет. То ти казвам бие по 900 дневниче. Бая бие. Освен да ходим заедно, Значи ела с мен, чак 10 и аз съм бавен. Не знаеш, много бавен. Не съм си взел най-горе била. Чакай насам. Ти си на повече къс от мен. Искаш ли ти как са танковете, как върват? Френските са най-отгоре. После са... Руските. Я чакай малко бе. AMX 50-100. Дали ще мога ланшотна на шестицата, бе? Руските са най-отдолу. После след руските са... немските. Американските. Нали черния принц е тежък, нали? Тайските. Ой, Уи... дай назад. О, да има проби, бе. О, горе ме проби, я дай назад. Ще минем... О, ела от тук от горната страна, не ходи насам, ела тук и ми помагаме, че знаеш как ще бит час. Имам 167-300 демидж. Ще моли да ланшот на някоя. Не. Аз дестройер ли съм? Ти имаш най-малко такова. Най-малко демидж ли имам? Да. Значи, ти имаш броня, ама имаш по-малко демидж. Много малко. 100 и... там колко? И 80. Чакай, върна назад, бързо. Аз колко съм бавен, мале, аз 200 години. Его тук има някакъв. О, то къде са? Мина. Некой цели и нема проби. Майк. MX50 100 касета. При мен има един Тайгър в двойка и едно ИС. Оф, тия ма разпопа. Охо, какво става тук? Разчепатите халита. Ето, клетки с... Опа. Бима КВ-5. Между другото, КВ-5-цата не съществува в кап. Апа има. Тигър, двойката ще пробие, бе, човек. Бегай назад. Така и стройката ти помага. Нема го пробиеш, той нарочно ти дава така. Ето, ти зарежиш бързо. Цепи. Давай. Не мога, не го фащам. Суто ли? Да, защото не мога. Тигър, излизай на тигър. На тигъра ли да излизам? Да, той ти се... Оцели го в стратегична уста. Гледай да го учиш. Къде? Стане мой. В купола ли да го изпам? Той е мъртв, давай сега суп. Храни го ма. Не мога го изплувам, бе. Чакай, отдолу има тежест. Не, давай, излизай. Леко, обърни се напред към него. Цепи. Ой, гледай да го... Не го учи, нали? Види са. Цели го долу ниско. Долу ли го цел? Долу ниско.
плого, ама... Ама загуба, загуба. На тази битка ще е загуба с тази тройка. Трябваше да ми кажеш по-рано да го бувам отдолу. С какво ще играем сам? Ай, вземи петица, нека имаш ли? Имаш грилът само. Нямам и те петици. Дай да вземем пак с... Вземи си грила, ако искате пак. Добре. Аз съм с BDR GNOB. За него ми остава такова. Да взема вериги, май не трябва 50. Да трябва да му взема вериги. 851 XP за вериги и после събирам за уроки и съм готов на макс апгрейд. Излезе това. Загуба. Колко съм взел? 4000. Колко плаща? 7. Абе, Ради, фугасните ли са по-яки? А? Фугасните куршуми ли са по-здрави? На кое? На артилерията. Да, те правят повече демидж, взимам от тях такова. Ти изобщо не ги ползва и бронебройните. Или там каквито се водят УБР 4. Хайде, дай, аз съм готов. Не си готов. Чак. На 100 BDR знаеш какво се взима? Нали отива се към AMX? О, тази карта какво е гадна. Мразя я. Та карта не, на мен ми харесва тази, за каквото тук са... Яко съм милиона. А па на мен не ми харесва, гледай това е. Значи за теб наистина не е убаво, защото има къщи и не може да целиш. Обаче за тия тежките танкове, като тръгнеш отгоре и то нали те пуска там отгоре на филм и като тръгнеш направо става меле. Кажи къде се скрия, бе? И ела с мен са. Аз не те видя. Аха, виждам те. Е тук нагоре. Трябва да стои на високо. Аз ВК мали тия не знам. Аз това ВК го имам. Ами не ми е апгрейднато до край. Ще трябва да взимам с него Тигър двойката или какво се пада. Или как? Ти си по-бърз от мен, видиш. Де да хода? Е, там горе на забоя сходи. Идея се скриеш там. Мой по-напред да диеш, нека тук да не си баш на пътя, ами малко по-напред да се скриеш от къщата, нека спал на някой, ако дойде на базата и като мине насам и той ще трябва. Къде тук дойда, бе? Тук няма къде да се скрия. И няма къде да се скриеш, защото на тази карта няма къде да се скриеш. Е, тук стой, е тук, да, там да са. Стой, ако искаш, мой по-нагоре. Вижи и там надолу. Виж колко са открити. Виждам, бе, момче. Това не е хич открит. Тук има един... Къде са на 10 метра? Да, има не някой. мога. Това не мога. Това не мога. Аз докато ще не бих. Не, аз не мога да уча никой от тук. Всичките са ми. О, тук има един. Снимаш ли се? Ти ще ме претрепат тук, бе. Какво стана, бе? Как толкова бързо ни избиха тук? Какво става? Не мога ги уча, бе, бат.
Снимаш ли? Снимам. Тук един, айде. Изплах ли го? Читото ма фана. Чакай бе, какъв е това тук читопле какъв е? Да бе, него цели защото... Не мога бе, не ми стига. Има някой къде се ще ги ланшотна. Ето на 32 кръв, например, ще го... Какво е това бе? Тук има един, тук един ако се... Пак сега го ще бе. Мен сега ще ма пуне тук. Не, 58 сега ще убият. Идват да те убива отгоре. Чакай ги. Сега се обърни и го обмини толкова всяка след. По-бързо, по-бързо. Дай са. Чакай. Ой, мамо! Тей как се... Аз след това тайп 58 щеха го убия в победа. Гледай го, това го оставих на колко кръв го оставих. Ето, тук е една артилерия, ако ги жулне. Къде е та артилерията? Да изчезне. Мамо, това... та артилерия тук ще вземе ги жулне. Ти нали имаш един няк панзер? Виж колко ти остава за Фердинанд. Чакай. Той як панзер от кои е? Як панзер е от немците. Немските. Къде са те? Аз съм от немците. Як панзер. Да, як панзер имаш бе? Имам бе, имам. Дай сега играеш с него. Ма колко ти остава за Фердинанда? Трябва да намеря къде ми е як панзера. Ай на германците. Аз съм на тях. Видя ли? Има някакви мардери тук, мръсни. Его е. Як панзер е... Виж къде е твоя танк и след него е... Фердинанд. Его е грила, нали? И да бе. Виж по-надолу е. Фердинанд. Виж къде ти е як панзер и ще видиш. Его е як панзера. Фердинанда его е, да, намери го. Той къв е бе? Дестройер пак с 200 отпред броня и 440 демидж. Виждам го як панзера. И колко ти остава за тоя цък? Не цъкай ми само мръдни мишката към Фердинанда. Да, и какво? И ти пише колко ти остават. Там XP. Видиш и... Това е 77 500 XP. А ти колко си събрал? Аз съм събрал... Просто цъкни на него и то ти ги пресмята колко ти остават. Значи, какви са тия 400 такива звездички с жълто? Тия са свободен опит. Какво правят те? Помагат ти да си таковаш, просто е свободен опит. Тук си го събираш по-малко. Аз имам 18 538 опит. На кое? Дай да играем. На Фердинанд колко ти остават още? Не знам сега, дай да играем. Добре, къвта. Дай, ако искаш принцип или як панзера, или АМХ-а. Или грила. С грила са играем, ако искаш пак. Мисля игра с АМХ-а. АМХ или як панзера бие повече демидж? За сега як панзера, защото АМХ не е на макс апгрейднат.
Дай да играем, айде. С кой ще играш? С Як Панзера. Давай готов. Ти с кой ще играеш? Абе, тройката, аз нямам друг. Седмица. Сам да знаеш, че не си такъв сам, да ти подвидици. Директ са в крас да ти стреля. Така е. Къде има храсти Аз тук, бе? се приличам на те 150. Аз тук такива работи не виждам храсти. Храсти има навсякъде около те. Има, верно. Ай с мен, бе. Къде си теб, бе? Аз трябва да хода. Значи и аз идвам. И мой да ще си с нас, защото ще огреба, ти няма ли болен да си а ни прикриваш. Ами къде да са джунгъл, нека? Трябва да се шмугна. Ела си нас към край. О, къпето артилерия, тук некъв седмица ли е? Осмица. Ой. О, това най-ще се взима с как кой. Аз тръгвам по край брежето. Ходи по Исус 152. Къде е? Там. Брежето. Видях го Исус 150. И то ли е дестройер? Дестройерите, знаеш как да ги познаваш? Как? Че не им се въртат куполите на тях. Да. Не ме блъскай! Аз съм поправен, че не мога. Караман, ти ще взимаш него с принцип, какво е. Виж ли го? Да, бе, видях го. Карман... Караман. Това е плитко, май. Плитко е ми, нали? Сега преди малко мина един. Ама зависи ако... Абе, плитко е, бе, спокойно, бе. Я ще мина, ако искаш. Опа, там фанах един. Ама аз съм бавен. Тя ме изплуваха, бе. Много хубаво човек. Тя ме изплуваха, ма... Което бе, дори са в скалата, то... Нали, за път... Къв беше това, бе? Как ми изплува, бе? Мисля да си взимам някакъв нов танк, бе. Бе, че там оня ще изплува, ма не са. Кой? Бе, там има един. Много добре. Кой те уби? Оня там. Един чири. Не, те е 29-ката. Не е много. Кай, че те не са опасни. Как ще ви част. Ти мен ли те? Да, бе. Няма как да слуши. Това е едно. Давай! Зарей. Изплуеш го, бе! Плуй го, бе! Давай! Така, браво! Овчай, че тази му са дупли. Мало. Пази се от тайгъра, бе! 29-ката няма да притесня. Айде бе, рей. Пази се от тайгъра! Не, нема продукт. Май ти не го продукчи. Аз не съм го целил. Отзад прекрива и сутро. Аз това и то. Какво става, бака ще те губи, бе? Ей! Рехи ме за какво ме учи, бе? Така и суто видя какво направи. Дай те 29-ката.
Моля го ланшотнеш, бе, момче. Ловето, като го фана се. Кой да ланшот на аз? Те 29-ката. Не мога го ланшот. На 82 кръв е. Айде, дай игра. Кой държи от тази стигна? Не съм бог. Дай да видя, кажи някой танк да си взема, бе. Има ли някой танк, който мога да си взема? Например, някой скаут еди. Не можеш нищо да вземе. Кажи ми с кое да игра, с скаути или с артилерия? С артилерия. Кажи някоя артилерия. Ма ти имаш. Еми, кажи някоя друга. И за какво? Еми, да взема още една артилерия да си купа. Отивай на американските и взимай... От Т-57, тръгвай ги тегли като искаш. От кое? От Т-57. Да. Той е артилерия, ли? Ми, какво да е? Добре, аз ще го купа. Купи го. И си изкарвай парите, ама аз нямам такъв танк, така че не мога да кажа с. За какво, бе? Как нямаш такъв танк? Ти нали, той е двойка. Аз с какво ти да петица ли? Знаеш какво ще стане? Ти няма продукти с никой, не може. Ти сам ще си го изкараш нататък. Аз и без това не бързам. Ти ще си вземеш четворката, колко може. Ти сам ще си ги изкараш тия. Докато вече имаш танк такъв, като и аз такъв, да се играе. Кой ще взимеш? Сега тук съм взел един Т-57. Аз не за този говоря до сега. Ами аз ще играя, айде. С него? Да. Аз с какво да играя? Ми с някоя двойка. Чай малко. С двойка... Чай ви е коя? Някой скаут двойка няма ли? Чакай ми. Скаут. Двойка ли? Има всичко. Взимам... Чакай да отида, бе. Германските. Не германските. Ще взема Т-18. Айде. Чай са. Чай са да му видя оръдия му взема. О, една десятка, каква хубава Е100. Една Е100 да взема. Абе, тия колко такова си? О, бихме ги уния, бе. Еми аз колко целих, аз като лут. Аз си обслужа танка. Аз тук мога да взема един... Ма не го ще, бе, един скаут, ама не ми трябва. Те скаутовете беха пъта саун, нали? Айде давай! С твоя. Айде. Бегото. Чакай, че нещо стана, бе. Бо човек. Айде, дай ти готов. Ти си Т-18. Какъв е то Т-18, бе? Много як. Теб ще лайншот. Никога. Аз теб мога.
Ти си на 80 кръв, аз бия по 175. Е, тук е за тази скала трябва да се шмугна, а? Какво ще кажеш? Зад скалата няма мой да целиш. Ами къде ще отида? Е, тук в едни храсти. Има храсти навсякъде. Аз съм бърз, нали? Кой стреля така меле, бе? Некой си пробва оръжието. Биоучи ли? Учи ли? Охо, е тук един срез. Ето тук аз не мога с всички да спа, някой ако дойде. Ей, тук виж аз къде съм спал на те. Да бе, видях ги. От Т-18 има, яй, тела като го... Чакай, че съм места в едни храсти, момче, назад. Катера. То панзер... Като му фане, знаеш каква касетка има. Това. Аз съм се качил тук на една планина зад едни дървета, моето момче. И от тук сега ще... Моме. Е тук има един. Ще мога ли да го изпълня? О, не мога. Никой ще мога да изплувам. Тук не мога да плувам никой. Е, от такъв радиус мога. Много ми е тъп. Гледай, аз мога само до 400 и няколко метра. До 391. Еми, ограничен. Вече убих. А с грила е тук, това ще да го плувам. Е това тук, това лута пъто. Ще да го плувна и ще... Аз мога да отрепат. Ой, кой стреля, бе? Аз им отивам към базата. Нямаме артилерии, освен мен. Тя имат ли артилерия, бе? Твой. Видях и една... такава. 76 май име, къде няма да съм сигурен. Че ни вия... И ако 3 човека сме. Не сме 3. Ами колко сме? Останали. Да, останали сме 1, 2... 6. 6 човека. Значи те са 7. Ти къде си, бе? Чакай. Теб да нема, аз съм та Ти не видя. мога да видиш, аз съм далеч от обсегът. Е тук един... Су-18 зърни. Базата, бе! Искам да се спре на място, не мога и... Е сега. И... Кой ми изплува? Кой? Некой ма плува. Бегай, бе, човек, бегай! Ма кой ма була, бе? Аз почти идвам. Изгас. Че некой ма изплува тука. Кой ма изплува? Не знам. Е тука идва некъв, бе, бате. Т-18 ли? Чакай го скивам дали е къв е тука. Т-18, 1 на 27 кръв. Вече ще го фана. Много съм крив, няма да го учи. Не мога да го изплувам. Колко човека? Хито. Хито не мога, че виж сега той се движи. Колко човека са, бе? Са 200 човека. Аре, бе, бегай, бе. Стой на място, бе. Келе ме мръсно. Той идва му изтрепе. Стига сте ма цели.
Ууу. Браво, Радо, бегай, бегай! Те не могат да продуктят, бе. Къв си ти, бе? Ти къв си, скаут ли си? Де? Къв е това, бе? Артилерия ли си, бе? Къв си? Не, бе, аз съм... Както се викаш. Скаут? Дестройер? Никой не мога да пробва. До сега. Иначе не знам. Кой, бе? Кой? Кажи кой? Кой, бе? Къв си? Къв ти е танка? Дестроя. Отивай по-бързко, бе. Нема. Нема Аз кой. не мога също 4 танка събира, не съм... Ооо, някой от тук ма... Ехи. Чихато мой ма дупчи тройка. Ма аз съм як иначе. Къв е това ПЗ-2 G, бе? Това як ли е, бе? Кой, бе? Това тук какъв е скаут ли е? Има един ПЗ-2 G. Сега ще го видим колко е як. Има тук. Аре, изкачи, че ще ни вземат, бе, уник. Аре, би го това, бе. Това касетка, бе. Това касетка тук нашия. Търпи го, момче. Търпи го с тази касетка, го Пуай, бе. Пуай с касетката, бе. Това... Айде, свърши са. Има един на 4 с 2 кръв, не мога го изплъш никога. Уау, аз сега ще си купувам... Аз нямам да си купа, не мога да си купа, сега нищо не мога да си купа. Аз чай сега вина нещо. Аз ще игра с грила. Или ще си купа един скаут. Да взема и от един скаут да си... Ще взема един скаут да ги пробвам какви са скаутите, бе. Кажи някой скаут, кажи. Аз знам. А? Скаут? За какво ти е скаут, бе, човек? Добре, сега ще ти дам. Само си оправя там. Дай френските. Френските. Там виж най-горната линия. Те ли са скаутите, бе? Да. Най-горната линия, ама там е от най-горната линия на това. На френските, там е АМХ-а. Най-горната ли? Да, от френската най-горната, къде е ФТАК, нали? Обърках се. Карай по... Тази линия е 35, хаш 35 ден. Карай, ти ЛЦ-то има. Ако искаш да го купиш пак... Хаш 35, кой е хаш 3? Не го купувай! Не бе, да видя по кой е то хаш 35, бе, по коя линия, бе? Кажи ми коя линия отдолу нагоре? Отдолу втората. Втората. Кой да купа? Еми ЛЦ-то! ЛЦ-то. Касетка ли, какво е? Не касетка, ЛЦ АМХ, не го ли видиш? Аз го купих, бе. Петица. Айде карай с двойка. Нема ли да карам с петицата? Добре, давай. Ще взема бронеброен патрон и некъв друг ще взема. Айде, дай да тръгна, ама... Айде. Готов, даде. Трябва да си купа бачата. Ние знаеш ли колко ни е огромен клипа? Айде. Са чай. Купувам си едно уреди. Аз мога да си купа нещо по-добра, бе. Чакай, бе. Си купа едно уреди и аз... Оф, бедняк. Айде, бе, не мога да си купа едно уръдие тук. Тя си намала куршумите.
Готов ли си? Ти гледа да не са прецакаш, първо вериги се взимат по принцип. Първо вериги, добре. Ти си искал да не забравиш. Да бе. Как ще забравя? О, тук тия имат артилерия и повечкове. Ние имаме не. Ай, ние имаме Четири обови. на 4. Ти къв си, бе? Тай, М? тайски. Бе, не какъв си, нали, къв си скаут ли си, къв си? Не знам. Те среден съм. Не знам. Среден дестройер. Скупал съм. Не мога съм дестроер, когато съм скупал. Не знам какъв си тогава. Имам 100... Колко демидж правя да видим? 85 и 112 бойни. Най-якото е. И колко 200 демидж правиш? Ама аз съм много бавен, бе. Защото не си взел това бе, човек. Защото нали всичко ти е отключено на този танк, ама... Как си много бавен, гледай. Много бавен. Как си много бавен. Сега ще учат криви, бе, криви са. Това ще отрепа. Трябва да се кривиш. Ма ти сега не си за това. Какво викаш? Ти като взе танка, видя ли дали си... Защо да си купи най-лото, бе? Колко ми бие моето оръдие? Абе, човек, Ти с колко километра се движиш, бе? не знам. О, фанах един. Тук разкрих. Двама съм разкрил. Що отрепа? Караме бавно. Дали ти викам да си вземеш най-лобото оръдие, ама ти не си го взели. Най-лобовият двигател е най... И ти като не си ги взели. И са ти отключени, защото там преди сме играли. Много Пуе. Какво викаш? да си вземеш най-лобото оръдие на този танк и вериги и най-лобовият двигател. А ти що не си ги взели? Не знам, тук... Първо се гледа как се купува. Кой ме изплува, бе? Некъв ВК-30 ме изплува. Аз този танк ще го продам. Знаеш колко демидж прави? 200. Кой, бе? Това. Той. Значи е як. Яки, ама ти си... Ама трябва да си продам някой танк, бе, момче. На мен тази с някои танкове са само мексът. Как да го продам? Ти не знаеш как се продава танка. Не знам. Първо трябва да се научиш. Уважаеми зрители, довиждане и после ще снимам още един клип.